Здравейте YouTube! Аз съм GameReaper.bg и в момента ще снимаме Counter-Strike Global Offensive трети епизод. И тук сме в момента играе Epic Crafter. И ще играем Arm Race. И сега идвам. Чакайте, пускам клипа. Добре, би трябвало да чакаме 30 секунди. Добре, не изчакахме толкова. И влязахме, дами и господа, ще играем Safe House. Навънка. Добре вечер. Сам да ви предупредя, дами и господа, аз съм изгубил форма, не съм играл CSGO от една седмица. Извинете ме за кратката пауза. Пак съм тук и съм кънтър. Да. Тази седмица не съм снимал. Как? Да. Тази не съм качвал. What? Не! Някой ми се изпречи на пътя. Аз убих един и ме убиха. Някой ми се изпречи много гадно на пътя. Аз съм изгубил форма, не трябваше да играя на Max Settings. И аз. Брат, някакъв махечот, ужас. Недопустимо е. Не, отгоре, да. Оле! И мишката ми не е най-хубавата. Его е това. Бих ми хета. Да. Биха ми хета? Не, само мълби. Не, отгоре. Ама аз знам, че са там. Брат, аз съм с второто оръжие, питаш ли ме? Не. Не. Така, виждате никакви амбискин. Летнян скин. Дами и господа, както виждате, аз убивам десетки хора. Да. И ме убиха 10 пъти. И аз убих двама и ме убиха. И съм с третото оръжие, уи! What, откъде? Взеха ми кила. Да, бе, сме играли. Не, да. Дабъл кил. Някакъв с по-тъпо оръжие дори от моето молби. Добре, дами и господа, убихаме почти през стената. И мене споко. Загубили сме голяма форма. Голяма. Не. Тос няма вземи през стената, ама е, дано. Не, ще ма вземе. Не, зад мене. Да, бе, брат, те са в... Абе, мишката ми стана много бавна. Абе, какво правят те са? Много ми се... Много си позволяват нещо. О, не, човек, не мога... През стената. Дами и господа, както виждате, аз не съм... Специално аз не знам за... Epic Crafter, но не съм играл от бая време. Аз от днеска. И съм загубил... Ама на Arm Race не съм играл. То това е разлика. На Castle Gate, Ама се играл, не? Да, ама и там си умирах доста. Да, някакъв снайпер седи на чекали. Ужас. Още по-голям ужас, някакъв с картечница. Еврика, един да убия. Да, накрая и аз. Ти с кое си? Аз съм с F-Max. Аз какво да съм? Как ти е, какво ти е оръжието? ММ-ка. И аз съм МК сега. Вече. Тук що. На едно хил съм и 72 броня. Тоест съм one hit. Обаче взех един и ме убиха. Даже не съм го взел. Играх CS 1.6 прекалено дълго време и сега не мога свикна да играя пак. По-различно доста. Специално на мене мишката ми е по-бавна, макар и да съм я ускорил почти на макс. Взехме някакъв кила. На мене. И чекали... Качи са горе. Със снайпер. Кой снайпер иска? Със снайпер. Ужас! Дами и господа, вижте ми точките. Вижте моите. Някакъв ми скочи.
Кажеш, че играл за първи път CS. Айде, де. На гол си по-добър. Да, до 6 си по-добър. Някакъв има... Няма! Ага. Брат, те всичките са с... това. Ей! Бих му хета на единия, дами господа, и после друг ме уби през стена. Не беше през стена, не беше. О, хедшот пак го спомпа от доста далеко. И те всичките техните вече имат миниган. Взеха ми кила, сериозно. Не стига, че сме на последните места, пък и не вземат киловете, много са гадни. Ти ли си горе? Да, ме убиха с патлак отдалеч. Ужас. Добре, да е сета. И някакъв ме вкрадна. Къде бе? Къде си? О! Мале, те ме Не обради. бе! Има някакъв съвсем където. С 13... 12 кила и 13 умирания. Аз съм с 15 кила и 20 умирания. Де бе? Аз съм с помпа. Аз съм с бърза. Отрепах някакъв. Той аз съм с бързата. Ама... Не съм с бързата. Всъщност не знам. Снайпер. Нонскоп. Не беше нонскоп, така се говоря. Ей, започнах някакъв. И вкратаха ми това. Сега, виждате единственото ми скиннато оръжие с тъп скин. Не е толкова тъп. Ама мога го дам за продажба, да я знам. Ей, успях да я убия един. Не. Те победиха. Не, ние победихме. Май. Добре, дами и господа, да започваме. 1 кил и 1 асист. Де са те си? Не знам, аз съм горе. Ти? И аз съм горе. Да, зад тебе съм. Дай! Успях да убия един, дами и господа! И някакъв ще ме уби. Не, хедшотвам го. То същия, който ти го уби с спална. И аз го убих. Бати. Аз съм до прозорците. Два хедшота за сега. Yes! Взех единия кил. Взех единия кил или взех на един кил? Не, взех един кил. Не на някой. Да. И то същия Йети, дете ти го уби, ме уби. Някакви се къртят през стената. Сериозно, бот ме уби. Да. Тук в нашата база има някакви... Аз убих Йети. Да бе! Абе брат, то ще ми смъкне оръжието, ако я карам така. Трима огън. Аз съм... Той Йети им е тим лидера. One hit. Качвай се горе, брат. Взех кила на някакъв. Не успях. Уха! Ей, такова. Мале, ужас! Тук презареждам някакъв бот ме уби. Дами и господа, аз съм на последно място, бати. Аз съм на предпоследно, питаш ли? Как? Да, през стена! Как през стена? Не. Не ме убил през стена. Сета е, Мръсни хакерчета. Няма хакери тук. Не, няма хакери, има... Охо! Направих Има някакви, трипъл които кил. са играли отдавна, например ние. Дами и господа, направих трипъл кил, после ме убиха. Хедшот. И тим лидера има хедшот, с някакво яко оръжие. Не, да, те са всичките там имат фон. Аз ги убих двамата. Зад мене! Йети пак. Те всичките ли са в къщата,
Май да. Да, брат, аз си еквипвам ножката и някак ми скача. Ей! Да. Как? Абе, ние сме им златна мина на Тесла. Абе, я ще ми кажеш никъде. Това ти ли си? Оле, един мина дет му аги хипер много направо се телепортираше, чек. Не! Брат, тъкмо се скрих за той. Ти с какво си, аз съм с F мас. Ти си с твоя оръжие. Защото си на трето място, аз съм на последно. Не бе, как? What, откъде? Ети. О, на едно чакалско място. Да, някакъв ми взе маз до кила. Так му ги чакаляха. На 7 хил. Някакви ма цепат. Как? През стената ма цепят? И мен ма цепат. Цепат. Някакъв открадна кил на друг. Взеха ми кила пак. Как? Добре де. Добре, аз съм на трето място. Дами и господа, за мен това е голяма излагация. Хоп. Ужас. Аре, де. Добре де. Да, някакъв снайпер, аз тръгвам да го цепя. Не, Къде? Аз съм там, къде ти умря. Holy shit! Много съм добър. Не, това беше случайност. И не, отстрани ми изкочиха. Аз взех яко оръжие. Аз съм с помпата. Хедшотах някакъв. Някакъв много млади се телепортира. Как? Ти с какво оръжие си, бе? С снайпера ли си, бе? Не. Оле, как е? Това със снайпериста. Аз съм с бързата помпа. Ужас, мале. Валос ми взе кила. На тебе ли? Брат, аз само леко се показах през прозореца и... Аман, то с кафе! То с много добър. Дами и господа, с помпа ги къртят. И ме убиха. Снайпер! Оле, как? Тъпия снайпер! И ти ли си то снайпер? Да. Или си вече АВП? Аз съм АВП, бе. Да, бе, мама ти. Не! Дами и господа. АВП! Поне ма бива малко с АВП. Как искам АВП? Ще си ли с АВП? Вече да. Още съм с АВП. Виждате ми тъп, да, нямам никакъв скин. Ще заколя някакъв. Не, това ти влидара ми, няма шанс да го заколя. Оле, картечното патлач съм. Не. Оле, как ма видят? Добре, де. Има някакви глокове в базата, не? Които не можах да... Брат, връщай се в базата, защото някакви си вземат килове само от нас. Не мога да го оцеля, бе! Аре, вече. Добре, де, патлака ми, що не стреля автоматично? Кой? Имам картечно патлач, пък стреля едва. Той моето е тъй. В смисъл, и при мен е тъй. Много е странно. Аз съм още снайпер. Да. Пък някакъв е още помпа. Оле, с револвер ме убиха. То са от техните ужас, с пиша нещо си. Мале, колко съм зле, аз съм с глок вече. Не, това Оле, е има някой с нож. И аз го цепнах един път. Брат, сега съм с картечето.
Аз съм напред, следвам... Добре, дами и господа, не е толкова зле, поне има някакво оръжие. Брат. И то са от техните, внимай да не тъй чакалят. О, ман! С картечница ми биха хета, човек. И аз съм картечница още. О, има снайпери, има снайпери. Аз съм револвер. Браво, браво, браво. Скоро ще си... То ще да ме закули, брат. Добре. Оху, имам голден кнайф, дами и господа! Аз съм на Кнайф? първо място в общата класация, между другото. На мен тъй ми пише. На мен ми пише, че си... Това може да си ти да, наистина. Yes! Браво, е! Добре, дами и господа! Победих този рунд! И това беше от мен за този епизод. От мене сте. До скоро, дами